Как си левече? Ела да ми кажеш нещо. Ела насам. Ела насам. Къде са другите две левечета? Говорим се с левечето и той идва при мен. Левече, я ми кажи. Разбираш ли български? Ела така. Ела да ти дам нещо. Ела. Ела. Ела, левече. Браво, моето момиченце. Момиченце ли сте? Е? Браво, левечето. Женевското езеро, а не Женевското, Цюрихското. Различни видове патица, лебеди. Само че рибки няма.